След малко започваме. Готови ли сте всички? Така, ето ме отново тук. Подготвям се за новогодишната вечер, посрещането на новата година. Естествено, аз като специалист и като човек, който се развива в криптоиндустрията и не само като цяло в технологиите, съм длъжен да ви кажа какво се случи в изминалата 2023 година и какво ни очаква 2024, както и аз малко да разкажа за себе си. Като за начало, знаете, в своя профил в социалните мрежи и по-точно Фейсбук, аз оповестих нещо интересно за биткоин. Пиннато съобщение, тук може да го прочетете, да разберете истината. Много хора ме питаха дали биткоин е пирамида, дали ще умре, дали ще изчезне, какво ще се случи с него. Нали, все още за хейтерите и за хората, които не знаят, аз съм биткоин макси. Освен това, че съм и професионален трейдер и лятото на август 2023 година се дипломирах и завърших инвестиции и допълнителни доходи. С това се занимавам като, нали, естествено, това е моята професия, моето развитие, плюс това, че правя и анализи на криптопазарите и не само, на много неща. Следя информацията и да, ще има спад на цената на биткоин. Ще има и отново вдигане нагоре. Това са нормалните цикли. Всички знаем, че така работят пазарите. Няма само долу или няма само горе. Има надолу и нагоре. Дали ще хванете влакчето и кога ще купите на дъно или на връх и продадете обратното, това зависи всичко от вас. Нали, знаете, че аз не давам финансови съвети и естествено това, всичко, което е в това видео, е с цел да ви информирам и да ви поздравя за настъпващата нова 2024 година. Честита нова 2024 година. Останете до края на видеото, за да разберете много интересни неща. Плюс това, че Фейсбук умира, всички го знаеме. Въпреки, че се развиват всичките неща, аз преминах в нова социална мрежа, Републик, която е децентрализирана, която има собствена монета и токен и която аз ще се развивам в близко бъдеще. Ще имате информация отдолу под видеото, за да ме следвате и да се свържете директно с мен. Ето тук, това е фида. Тук няма да влизам, тук може да качвате нотификейшните, си са съвсем нормалните неща. Тук има, нали, и неща, които са по-различни от Фейсбук. И с тази разлика, че вече хората се отделят от централизираните неща и бягат и отиват към децентрализираните платформи, видеоплатформи и като цяло, нали, всички тези неща, аз изцяло ставам все по-децентрализиран и в един мик и момент, някой ден ще изчезна за всички. Това е, нали, което ще се случи във времето. Ето го и моя профил. Виждате, тук 310 човека са ме следвали. XP-то ми. Тук имам от тяхната криптомонета. Няма да влизам в подробности. Друго видео ще направя какво ще се случи, как ще печеля и вие как ще спечелите. Нали? Тук може да споделите своя акаунт, да направите своите настройки, всички тези нормални неща, които ще ги разгледате. Това са публикациите ми, нещата, които се развивам.
Сега много интересно нещо, което искам да ви кажа. Да, дайте ми няколко минути време да кажа най-важното, да си припомним 2023 година. Фед го направи, няма да има криза. През годината интересът към инфлацията в САЩ среща на Фед намаля, тъй като ситуацията се нормализира и въздействието върху цените намаля. Днес основният сценарий на регулатора предполага меко кацане и начало на намаляване на лихвите през март, естествено 2024 година. Цизи, това е Binance, е под контрола на САЩ. Чанг Пен Зао вече не е ръководител на Binance и очаква процес през февруари, а самата борса напуска спорните пазари и ще прехвърли всички финансови данни на американските власти. Те казаха в началото на година, че Съединените щати ще се насочат към контрол над криптопазара и за да направят това, те трябва да се справят с топ борса номер едно в света. Като цяло тази история завърши добре, защото нямаше измама като FTX. И добре беше за криптоиндустрията и пазара. Биковете се завръщат BTC на 42 000. Знаете, следите моите анализи, надявам се, в моя YouTube канал ProCryptoG и всички мои социални мрежи и видеоканали като креатор и създател. Естествено, аз не съм само коуч, занимавам се и с други неща, печеля от различни неща и ставам се по-богат с всеки изминал ден, за което не се притеснявам, защото нали, за това уча, за парите и как да правя повече пари, да помагам на повече хора, да имат повече пари. И в старата година помогнах на доста хора и ще помогна и на новата 24-та година, които всички искат да се свържат с мен. Ще разберете накрая. Историята на биткоин ETF е твърде раздута и затова не трябва да се очаква твърде много от нея. Знаете, ще има спад на цената. Очаквайте го, може би януари, февруари месец. Има отлив на крипто от борсите, но това не означава, че е лошо за криптоиндустрията. Просто това са тенденциите. И както има една фраза или приказка, естествено, истината и това, което исках да ви кажа, че се отплеснах все пак навън, гърмят фойерверки, ги празнуват хората нова година, но това няма никакво значение. Това е ден като всеки един останал. И това е края на едно старо нещо и началото на друго ново. Искам да ви кажа, на информация скъпа и ценна купувайте, а на новини продавайте. Това е истината в този свят безскрупулен на парите и света на крипто. Днес можем да очакваме и уверено да кажем, че криптопазарът е преживял още един меч цикъл и нов ATH ни очаква по-нататък във времето, който никой не знае кога ще бъде и няма магическа топка или тук не говорим за кататели и всичките тези неща, които се случват, се правят от топ специалисти, експерти по целия свят и анализатори и се опитваме да спрямо индикатори и спрямо новини да, нали, да анализираме пазарите и да достигнем до реалната себестойност и оценка на това какво се случва с дадена монета или някакъв финансов инструмент или актив, няма никакво значение. Нека 2024 година пречупи тенденцията и да не бъде като периода 20-23. Време е тази планета да се опомни и да ни изненада не с войни и вируси, а с постижения в науката и медицината. Останете до края да разберете как създадох своя първи мини проект в моя регион, моята страна, България.
Пожелавам следващата година да стане възможно най-продуктивна и да достигнете ново ниво във вашето благосъстояние, кариера, здраве и това, което е важно за вас. Винаги съм казал, в такива празнични дни се пожелава здраве, любов и пари. Ако имате здравето и любовта, естествено е да се целите към третото, както аз определено. Финансова независимост, свобода, инвестирам и ставам всеки изминал ден по-богат. Преди година си пожелах биткоин да тръгне нагоре, защото бях изгубил доста пари и това се сбъдна. Аз направих доста. За изминалата 2023 година може да видите моята електронна визитка, колко спечелих за тази година. Четири цифрена сума в долари като специалист и професионален трейдер, диверсификация на портфолио, спестявания, различни инвестиционни проекти, но това след малко ще разкажа за себе си как успях. Желая ви мир и всичко най-добро. И нека вашите монети да достигнат своите върхове, да напълните вашите портфели, да спечелите много. Прегръдки на всички специални благодарности, на всички за най-добрата общност. Знаете, BankoG е марката и ProCryptoG, следващата моя марка, подмарка на BankoG, като CEO създател на това и не само, но и много други неща. И все повече ще се развивам и ще показвам нови неща в изминалата година. Ще ви разкажа как успях. Аз съм Binance Angel, както знаете, занимавам се с криптокаренси, професионален трейдър, инвестиции, обучавам хора, ментор съм, помагам на хора, ги напътствам как да защитават своите активи, как да не губят естествено, а само да печелят и съм видеокриейтър. Сега ще ви покажа. Ето го и моя професионален тук сайт, където продавам своите обучения. Можете да направите безплатна консултация с мен, да ми изпратите имейл, запитване. Виждате BroCryptoG, оригиналната марка, CryptoGold Ambassador, Bitcoin Maxi и така нататък и така нататък. Курсовете ми, цените ще растат, така че побързайте, за да си закупите, да се възползвате, да се учите от един човек, който наистина направи бум и успя не само за себе си, но като цяло и в индустрията и в страната. Аз съм човек, който винаги се развивам, който винаги искам най-доброто, винаги търся високи върхове, да бъда корен, да бъда номер едно. Като човек, който мога да ви науча на много и да предам своя опит. Има хора вече, които мои ученици са доволни, които следват моя VIP канал и си заплащат абонамента. Хора, които научават доста от безплатната информация и преценяват дали да се запишат, да се образоват и да продължат да се развиват напред в тези неща. Защото определено, щом го правя, значи има смисъл и съм успял. Но тук това няма никакво значение, защото след малко ще отварям шампанското и ще ви покажа моя проект, който го създадох и реално, който те първо ще навлиза на пазара и повече хора ще получавам запитвания, ще искат да имат този продукт, защото този продукт е Special Edition, т.е. даден с много любов и защото определено
много хора ще искат да притежават този продукт. Аз го създадох не само за себе си, искам да го споделя с много хора, естествено, и ще го направя. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, ето го и него. Про Крипто Джим става все по-силен. Кръстих името, дойде от марката, производно на Ванко Джи. Знаете, Ванко Джи от имената ми. Аз се брандирах преди години. Станах, нали, марка на собствената си марка. Имах бизнес, занимавах се с мултилевел маркетинг, голям силен екип, но се оказа, че хората не искат такива хора като мен да успяват и аз реших да се развивам индивидуално. Опитах се да съставям екипи, да правя големи общности, но това не е за мен и това няма нищо лошо като лидер и като специалист. Хората идват при мен и ме търсят, дори да нямам голям екип, което не е, нали, най-важното и някакво страшно нещо, което се е случило. Тук имате информация за канала ми. Ванко Джи, знаете, може да си направите регистрация за мен и да бъдете част от екипа ми в Binance, борса номер едно на света и в криптоиндустрията. Не го забравяйте. Останете до края на видеото. Ще има много интересни неща, апетитни, които ще покажа. Моята частна телевизия, децентрализирана със собствен токен, моя VIP канал в Telegram, моята електронна визитка, един от топ портфелите ми през годините, сайта ми учи с мен и се развива и виждате 204 абоната, канала продължава да расте. И тук 466 видеоклипа и така нататък, и така нататък, но това няма значение. Знаете бутончето Subscribe, може да гледате видеоклиповете ми, шортовете, подкаст емисиите, които са доста интересни, G-Crypto Trade, криптотърговия в реално време. В реално време вие заедно с мен търгувате и моите ученици. Да, ще има нещо интересно, което да разберете. Цяло лято бях в Созопол, докато натрупвах активи и капитал и развивах своите инвестиции. И това беше най-интересното, че може да гледате тук спомените какво се случи в тези 19 епизода. Беше много живо, беше много истинско. Това беше най-хубавото ми и най-успешното ми лято. 2023 година беше преломна и силна за мене като специалист и човек, който се стреми да се развива и да стане най-големият експерт в своята област и в страната. Тук са плейлистите ми, които искам да ви покажа. Най-интересното, естествено, как анализирам, обърнете внимание. Един от проектите ми, в който съм топ лидер и много силен Easy Game. CryptoClicker, GameFi игра, същата като тази с обувките и така нататък, и така нататък. Нали, това е про CryptoGym, знаете. А сега предстои нещо много интересно. Там ще отварям бутилка от скъпото шампанско. Искам да кажа всички хора по целия свят, колкото и да сте сами, колкото и да ви е трудно, кризи, проблеми, всякакви такива неща. Не забравяйте, че има такива хора като мен, които ви мотивират, са позитивни и които ще ви помагаш да се развивате, да печелите и винаги да знаете, че щом аз съм тук, вие не сте сами и ще помогна на всеки по един или по друг начин, който се свърже с мен. Така. Ще издумкам шампанското, така да се каже.
Не съм много добър в тези неща, но ги обичам. Знаете, само лукса ме вдъхновява. Да. Вау! Честита нова година на всички, живи и здрави! Живи и здрави! На здраве! Тази бутилка, че се поулях, но нормално е, така е. Рисковете на живото предаване. Да, беше една много студа година, 23-та, но продължаваме напред и нагоре само към върха. Искам от сърце да благодаря на всички, които ме следват, подкрепят, които ме познават и знаят какъв човек съм. А аз винаги ще бъда свободен, ще бъда себе си, ще бъда истински, ще печеля, ще продължавам да давам и да правя най-доброто си от себе си. И затова е време да ви покажа това, за което говорих на финала, като за десерт и най-сладкото в 24-та година. Искам отново да пожелая честита нова 2024-та. Happy New Year! Така се каже на Speak to English. Не съм много добър с английския, уча се и там скоро ще съм също напреднал, но знайте, че човек иска ли нещо да направи и вярва ли в него, действа ли с силна любов и дисциплина, винаги успява. Няма мечта, която да не се сбъдва и аз съм типичен пример за това, което се случи с мен след краховете, след фалитите, след всички сривове и неща. Вие вече знаете, че съм по-силен от всякога и не мога да бъда спрям, а продължавам напред и нагоре. Отново на здраве на всички. Обожавам да пия шампанско и такива бутикови газирани вина. Ето дуи моя проект. В момента аз дори не знам какво представлява. И всъщност знам за какво работя и какво постигнах и направих. Благодаря на подкрепата за това, което създадоха моите хора, моите бизнес партньори, екипа ми, които бяха всички до мен във всеки един изминал момент в трудното и в лесното през старата година. Отново честита нова 2024 година. Хората, тук се случва нещо скандално. Само ще ви зачапна за какво става на въпрос. Виждате как обичам да разкъсвам новогодишните подаръци, особено когато това е моят проект, с който бях и който създадох. Няма как да не бъде интересно за публиката и за феновете, за хората. Пръчат навсякъде кашон кутии. Невероятно е. Невероятно е чувство. Много хора след това видео ще ме запитат и ще искат нали, този продукт. Естествено, сега ще обърнете така кутията. Хора, за първи път го виждам. Това е моето творение, което го създавам. Ще създам друго видео, в което ще ви разкажа цялата история, как замислих целият проект, колко време ми беше необходимо, за да го направя. Вау! Невероятно е! Жест! Толкова е! Върха е! Само ще ви покажа ето това, да видите.
Вау! Определено. С тези обувки всеки един човек ще гледа във вашите крака. Това е обувка, която прави пари и това е обувка, която ще спечелите. Така че благодаря за вниманието и успех. Желаем всички много здраве, много любов, пари, най-вече 2024 година, защото това е каналът за правене на пари, каналът, който ви помага да правите още повече пари и каналът, който не само, че ви помага да не губите, ами и да съхраните своето богатство. Ванкоджи и Прокриптоджи. Благодаря за вниманието и очаквайте следващите ми видеа, които честита новата година с моите проекти, които правя най-новия анализ за 1 януари и в който показвам анализ на борси, анализ на монети, анализ на биткоин и много други неща. Лека и спокойна вечер желая и продължавайте да се забавлявате, да пиете вино и да празнувате в новогодишната вечер, хора. Аз бях Ванко Джин.